Здравейте, пичове! Привет на всички! Добре дошли, добре дошли! Преминаваме отново към Важир, последната катаклизма... Зона от катаклизма, да можем да експлорним и нея и да си завършим двата ачивмента тук. Започва се голямото обикаляне. It's official. Тъй. Да видим къде трябва да идем. В Silver Tide Hall. Че ги има тия листа, че иначе е абсурд. We survive. Go on then. Light. Must remember the light. So long. Така. Сега, тук малко трябва да се подисенчантва. Още нищо не се е продало от това, което съм пуснал в маркета. Малко тъжничко. Ама, какво да се прави? Опа. Какво? Аркусел Клок оф Дестръкшън не може да се десенчава ли? Еми, като може да се десенчантне. И това не може да се десенчантне. И това не може да се десенчантне. Нормално, това бяха доста евтини предмети. Ако можеха да се десенчантне, щеше да е забавно. Безплатни реагенти щях да имам буквално. Luck to you. But... Peace for you. What you need, stranger? Roma Hect Corta. You got my attention? момент, само се пусна климатика, защото ще се изпържа по някое време. See you soon! The winds guide you. May the eternal sun shine upon you. I've been expecting you. Go in peace.
Loktar. Go forth to victory. Strength. Quest when need him to. Greetings, traveler. Ancestors watch over you. Through your packs. Walk with the earth, mother. Okay, we'll sled you. Live another day. Come back sometime. Tak. Kde žuješ, že ji metnem mackta? Thank you.
Тъй, тук трябва да трепим малко змиорки. Малко разбираме, всъщност изобщо не са малко. Оха, ще успея да събера йохтовчета. Евентуално. Тя не дават лут. Морска краставица. Понякога се очудвам. Макар че не би ме очудило харабея да има някакво животно, което да се го именува по такъв странен начин. Макар че това мателло... Още една така змиорка и 4 охлювчета и сме в играта. Тъй. След като ги изклецахме, може да пуснем турбото. Щеш да е хубаво да мога да ги съберам така, ама... да не сме много нахални. Ето го и последния. We shall meet again. What do you need?
farewell. Сега търсим Лугрейд Съмбин. Къде се мче? Earth Elemental. Тссс. Така е маск. Yep, what you want? What? Be careful out there. Hey, how you doing? Don't be a stranger. What's the word on the street? Go get him, champ. Well, spit it out. What? Move it! Make sense. Careful out there. Добре.
Така. Сега търсим вентове, за да заредим балона. It's still recharging. I need a target. Ето го е последния. Go, go! On your way. What's up? Catch you on the flip side. Yo. See you around, friend. What's shaking? Glad I could help. Keep your ear to the ground. I seen you around here before. Have a good one. GTL, friend. Gambling, tinkering, laundry. Yeah, yeah. Keep it real.
I've seen you around here before. Be careful out there. Голямо хейтърч. Така, ето ги листата. Не успях се изстрелям пропърли. What can I do for you? Go with honor. What brings you here? Ancestors watch over you. Group of tumultuous water. We shall meet again. Walk with the earth.
тежко пропарат през текстурите. Бех тегет. Разчистихме ги. Peace, friend. May the eternal sun shine upon thee. Go in peace. Ancestors. Piss. Ah, so you've left your hole! The lady will claim you soon enough! The winds guide you. We shall meet again. May the eternal soul. Докато стигна до там, да видим какво се изисква. Двадесет хиляди леви. Thank you.
Pinta. С делитата много ще се бъгна. Някое време. Walk with the earth, mother. Не определено трябва да през странгъл Торн. За да си взема пета. Толкова много обикалях за него, няма го заеба там. Какво разправяше нашия човек?
Че аз обиколих цялата зона тук. Аха, ето. I've been expecting you. Go in peace. May the eternal sun shine upon thee. Greetings, traveler. Ancestors watch over you.
Go in peace. We shall meet again. Ah, no fight zone. Strachot. I don't have a target. May I be of service? Dionys Haka. Эх, мама ты стар. Шавнах прекалено грязко. The winds guide you. Find the voice for her.
Walk with the Earth Mother. We shall meet. What brings you here? Go in peace. Walk with the Earth Mother. May the eternal sun shine upon thee. I've been expecting you.
ancestors watch over you. We shall meet. Добре, като we are not alone. Не 100% мъса. Че ако бе по-малко, ще иде скандално. Warm wishes to you. Favor the road traveled by few. Hello. Greetings. Safe travels. Light bless you. Light be with you. Go with honor, friend. You need something? See you around. What can I do for you? Stick them with the pointy end. Have a good one. Dashak. Kronakai Christor. Remain vigilant. Stara, the Naru have not forgotten us. Seek the path of the light. May your days be long.
It's too far away. I need to get closer. Айде, последната перличка ще ми даде зор ли? Ще я да почна да му говоря на майка и баща, ако ни я беше пуснал. Need help? For the Alliance. Good day to you. See you later. Blessings upon you. Be kind to those less fortunate. What can I do for you? Be careful. King's honor, friend. Go with honor, friend. Thank you.
Все, що им успяхнали да по гаделичками да се събуди. Да им се агресира. Well met. Be careful. Greetings. Light bless you. Гониш ли ма? Ах ти пендехото. Добре. Ей, така как няма waypoint-ове и малко се бъгвам. Туда south-east. Добре. Тяме на юг, юго-исток. И храбя в името на простията. What brings you here? May the eternal sun shine upon thee. Макар че през делничен ден лъфъра, ако успея да намеря, това би интересинг. Когато удреш по няколко милиона демидж на такива слабаци, факта, че 90% е демидж редъкшена.
Peace, friend. Само да видя едно нещо, че ми е... че ми стана интересно.
Ancestors watch over you. Greetings, traveler. Walk with the earth. Open your heart to the light. Safe journey. Ishnudaldie. Goddess, watch over you. What can I do for you? Farewell. You need something? Safe travels. What can I do for you? Thank you.
for the Alliance. Well met. Be careful. Greetings, friend. Dionysaka. Pleased to meet you. Can I help you? See you later. What can I do for you? Be careful. Hi, how are you? Great day now. My, you're a tall one. Off and away. Това ще е забавно. То верно, че трябва много за всичките сървайвери, ама come on. See the witch. Чакай, че да не го тропясат преди да го удара. I'm out of range.
Половината от булшите е изпълнено. I need to target something first. It's too far away. I'm out of range. I need to get closer. I'm out of range. I need to get closer. It's too far away. Whoa. I need to get closer. I'm out of range. Това искрено се надявам да не се сбагясало, защото... ще е много тъжно. It's too far away. I'm out of range. То ясно. Той тягаше хуйни, не рибите. И аз съм прост. Hey there.
See you around. Need assistance? Alrighty then. Can I help you? Be seeing you. Great to meet you. I am listening. Need help? Hello. Know where this stuff is from. Can I help you? Off and away! You need something? For the Alliance. Need help? Go with honor, friend. May the light embrace you. Hmm.
Favor the road traveled by few. King's honor, friend. For the Alliance, light be with you. Light bless Hello. You. See you around. What can I do for you? See you later. Have a good one.
Тъй, останаха още две наги. И можем да минем към следващата част. Че това няма да го вземе точно в момента. Greetings. For the Alliance. Good day to you. See you around. Greetings. May the stars guide you. Go in peace. Krona kai Christor. Safe journey.
too far away. Hey there. Safe travels. My goods are of the highest quality. Shafela. Elun be with you. Elun light your path. Warm wishes to you.
Dionysaka, greetings, friend. Be kind to those less fortunate. Те патрулиращи явно имат и те пократителен шанс да тръгнат. Добре. I could hear the sound of your trident breaking from the gardens. The skulls of these Kvaldir are as strong as rock. A single prong, hardly enough to stop me from slaughtering hundreds more. Indeed, I doubt much would. I could hear the sound of your trident breaking from the gardens. The skulls of these Kvaldir are as strong as rock. A single prong, hardly enough to stop me from slaughtering hundreds more. Indeed, I doubt much would.
I need to get closer. I need a target. I'm out of range.
I need to target something first. I'm out of range. I need to get closer. Стара. It's too far away. Майко, ударих един път повече отколко трябваше. Инфонги, ако да континуваме.
The Naru have not forgotten us. Seek the path of the light. Remain vigilant. How are you? You have a great day now. Greetings. How are you? Have a good one. Good day to you. See you later. What brings you here? May the stars guide you. Need help? Be careful. Light be with you. Go with honor, friend. Баечка, кстати.
Така, след тия два квеста ще трябва да направя една пауза. What can I do for you? Can I help you? Greetings. Не съм беше извикала пача. Can I help you? Well met. Light bless you. How are you? Safe travels. And need assistance? Alrighty then. Pleased to meet you. Be seeing you. I'm out of range. Добре, да и то ще успея да го оправя. Е, нали тът цъкна го, бе? Поне се сравнително близо. След което отивам си взема пратката, че да ни я изпусна. Alrighty then. Ah, много хубаво. Просто страхотно. Точно като реша да излезем и ще намеря хора. Айде. So
See you around. Hey there. See you later. Добре, пчове. Ще се видим след 10 минути, надявам се.